Така. Ето е работилницата на дядо Коледа. Шалкиче, това е ли паниста? Това е работилницата. Правят ръчна изработка за чиновете. За всеки ще има украса по-отделно. Ето и цането. Здравейте! На един чин. Украса, където си избереш. Ето. Браво. Супер. Всички работят усилено. Да ги отвитя. Това е нашата класна. Тя е перфектна. Помага ни за Нанева. много добре. Нашата подкрепа. Това е Виличка, създателката на къщичката да изсуши. Ето. Това е Росито! Здрасти! Да. Браво! Нямаме други. Къде са Вилички? Браво! Ами те свещи трябваше да са върху чаш. Не бе, не бе, там върху чаш. Ма също е хубаво и тук. Ама защото тук трябва да взема Браво! Чао те!